Покрай истерията с кралската сватба, Антон Хикимян гостува на ромското семейство Вълчо и Живка Атанасови, чиято сватба беше уважена от принц Чарлз преди 13 години. Какво се случи преди 13 години? Как така стана, че принцът дойде на вашата сватба? Бяхме много женени с жена ми и Антон Карагьозов, фундация, нали, лидер в Столипиново, и реши на нас да направи сватба. Принцът е искал да имаме тук циганска сватба, ромска сватба. Едно показно да се направи, така ли? Показно. Той реши нас да ни жени, като баща ми беше майка. Сега се впуснахме в прочутите ромски роднински връзки, от които нищо не се разбира. Като баща ми беше майка и помоли дядото да му дадат тази жена. Така е при ромите. Не знаеш кой е. Но, все пак нека се върнем на принц Чарлз. След посещението на принц Чарлз, ви се ражда малката дъщеря. Какво обаче се случва? Кръщавате на него, така? Кръщавах на него. Разкажи ми историята с кръщението, интересна. С кръщението реших да го кръстя Даяна, вечната покойна жена му, съпруга на него. И това малко сложно ми дойде за разбиране, затова ще го повторим. Вечната покойна жена му, съпруга на него. И мислихме, че ще ни помогне. Ясно. Кръстили се детето на вечната покойна Даяна, само и само да им помогне съпруга на него. Се нуждаех, че ще ми даде някакъв апартамент. Много скромен подарък очаквал Вълчо Рачков. Добре, длъжен ли се да ви помагат? Не е длъжен. Ама той като е принц, има много пари, негово кралство. Едно дарение трябваше да ни направи. Не е длъжен, ама трябваше да дари някой апартамент. Момент, Рачков, имаме въпрос от Ани Цолова. Тениската, която носи Живко на някакъв британски отбор ли? Не ги разпознавам. Тя Ани Цолова хубаво не разпознава отборите, ама май събеседниците си не разпознава, защото Живко всъщност се казва Вълч. Тениската, която носи Живко на някакъв британски отбор ли? Не ги разпознавам. На Локо Пловдив. Аз на Локо Пловдив на Локо Пловдив. Сърцето ми е фен на Локо Пловдив. Бъбриците на кого са фенове? Сърцето ми е фен на Локо Пловдив. След тези анатомични подробности, нека чуем и малко социални. Какво работите? С какво се занимавате? Жена ми работи пластмасови изделия. Аз работя като нелегално такси. Да чуем да крада ли? Много ясно, че по-добре като нелегално такси. Какво ще рече нелегално такси? Нелегално, мълчезорно, роднините си карам. Роднините караш, те пък ти плащат. И те ми плащат и се прехранвам. Няма роднини, няма приятели. Всеки плаща в нелегалното такси. Но да се върнем на сватбената приказка. Представете си, например, че имате парите на кралското семейство. Каква сватба бихте си направили? Ще събирам целия локомотив Пловдив на моята сватба. Целият локомотив. Принц Чарлз да си седи у Англия, кът ни дава апартаменти. Ще събирам целия локомотив Пловдив на моята сватба. Защото сърцето ми е локомотив.